Бей, може да говориш. Да, бе, че какво става? Трябва да звънеш на твой любим човек и трябва да му кажеш, че се трябват спешно 200 лева да ти изпрати. Ако той успее да ти ги изпрати, си печелиш едни 200 лева от него и едни 200 лева от Mobile Fox. Чакай да помисля малко. Приятеля или родител? Ами айде от приятеля. A few moments later. Бей, може да говориш. Да, бе, че какво става? Ами нищо, ние сме тук на едни снимки, обаче ми трябва много успешно да ми пратиш 200 лева, можеш ли? Револют. Да, разбира се. Разбира се. Добре. Аз ще ги върна после. Да, бе, се пъти. Добре, айде. Айде. Браво. Такива мъже трябва да има. Печелиш си 200 лева от Mobile Fox. Благодаря. Следваш ли ни в TikTok? Само на секунда. Сега ако ни следваш, ще отвоявам парите по 2. Опа, дойде и превода тук 200 лева. Ето, не ни следва, но ето сега ще се последваме. Аз между другото съм шокиран, че така реагира твой приятел, ама ево. Какво искаш да му кажеш, сега той ще гледа това видео? Много обичам и винаги, ако той има нужда от мен, аз ще бъда до него и ще му преведа колкото иска и не само за пари. Разбира се, това е хубаво да се обичате, защото ние от Mobile Fox последно време събираме хората. Както виждате, даже и банковите сметки вече вдигаме на някои от тях.